Добър ден! Добър ден! Добър ден! Бихте ли се представили? Казвам се Стоянка Акалийска, представител на хотел СПА Хотел Хисар. Днес това е Георги Златилов, готвач и пицар в хотела. Приятно ми. Днес сме приготвили за този хубав празничен ден. Направо е празник. Прасенце пълнено, което е било предназначено по време на римските празници, пълнено с дивеч, птици по-екзотични като фламинго. Ние нямаме такива птици, но напълнихме с фазани, с пътпадъци, оклюви също. Направихме гарнитура, прибавихме също левурда, която се води като див чесън. Много така по-екзотична подправка, която и зеленчук, която е много подходяща и много добре съдейства за продуктите, за дивича и маринованите меса вътре. Също така направихме сърмички с лозови листа и булгур за гарнитура. Направихме предястие с лук и черен дроб, които са овкусени с сладко вино, предварително накиснати стафиди вътре. Много интересно. Също така имам основанието да кажа, че всички, които опитаха тези лукчета, много харесаха тази храна. И смятам да го внедрим, защото това е по римска рецепта и много добре се приема от... Бихте го препоръчвали в ресторан? Бих го препоръчвала, да. Въпреки сложното приготвяне. Сложно. Вижте, аз не съм готвач, не мога да кажа, но не е толкова сложно, звучи сложно. Е вкусно. Резултатът е невероятен, да. Да. Също така приготвихме хляб. Традиционен хляб с квас. Да. По начин, и морето с сирене. Това е като разрядка. И приготвихме за десерт палачинки с мед и сусам. Палачинките са не точно палачинки, можем да кажем като нашите катми, малко по-дебели. Използвали сме мед и вино за набухвател. Иначе какви предизвикателства срещнахте при... Интересни неща за пълненето с дивеч на прасенцето. Това също, лукчетата с черния дроб също е много голямо предизвикателство и много вкусно. Изключително приятно изглежда. Приятно и вкусно. Да. Много ви благодаря. Страхотно, просто страхотно. Аз не мога да спра да го гледам. Прасенцето е намазано с мед. Така ли? Да, намазано е с мед, след като е изпечено. Това е по рецептата, която използвахме. И то по римска рецепта. Иначе защо избрахте днес точно? Избрахме и всичко приготвихме по автентичния начин. Да. 99% от, да не кажа и 100 от рецептите. Няма как да е, нали на 100 сигурно, понеже надилят хиляди години. Да. Да. Много ви благодаря. Много ви благодаря. Благодаря ви за изчерпателните отговори. На здраве.